Болката ще отмине и раните ще заздравеят, но този успех ще остане завинаги. Минах през ада в Тихия океан, но успях в името на България. Подкосиха ми се краката, когато видях силната вълна да го блъска в скалите и обратно във водата. Тежките условия не ме отказаха, а ме мобилизираха до крайната цел. Дойде време за поредният плувен маратон за мен от Ocean 7. Най-дългият от всички 7, с дължина от 42 км по права линия, представлява разстоянието между островите Молокай и Оаху. Пристигнахме в Съединените американски щати, но първата спирка за нас беше Чикаго. Пристигнахме в многомилионния град Чикаго. Най-голямата българска общност в Съединените американски щати живее тук. Един уникален град с невероятна архитектура в централната част на града. Видяхме езерото Мичиган, уникалното бобено зърно, което привлича туристи от цял свят. Посетихме Милениум център, качихме се и на Тръмп Тауър. Имахме среща с генералния консул на България в Чикаго, господин Светослав Станков. На следващия ден започнаха и най-важните срещи за нас, а именно тези с българската общност. Бях гост на българското училище в Чикаго, малката България, където прожектирахме филма "Шампионът на Тихия океан" Протока Кук. Близо 200 деца гледаха филма и след това имахме дискусия, в която аз отговарях на техните въпроси. Близо 2 часа прекарах в тяхната компания, като бях подготвил и специални подаръци, които подарих на най-любознателните от тях и тези, които успяха да отговорят на моите въпроси. Представихме филма и в Българския културен център Магура. Изключително благодарен съм за невероятното отношение и прекрасното посрещане от страна на нашите сънародници в Чикаго. Пристигнахме в 50-тият американски щат с полет от Чикаго. Първите ми впечатления от Хавайските острови са, че това е едно невероятно красиво място с спиращи дъха гледки, невероятна природа и плажове. Остров Оаху е с население от 1 милион и 500 хиляди души, като това е най-големия остров в Хавайския архипелаг. Имах възможност да посетя някои от най-големите забележителности на остров Оаху. Посетихме най-голямата ферма за ананаси, уникален будистки храм, кратера на застинал преди милиони години вулкан, както и редица от най-красивите плажове в света. Господ щедро е раздавал своите блага и човек има чувството, че е попаднал на едно наистина райско кътче. Веднага след като пристигнахме на Хонолулу, се отправих към моята първа тренировка на Хавайските острови. По предварително изготвена програма тренирах всеки ден по 2 пъти, сутрин и след обед, като всяка една тренировка е с продължителност от 1 астрономически час. Много често сменяхме локациите на моите плувания, за да мога да видя всички условия, които предлагат Хавайските острови. Правихме тренировка много рано сутрин и такава, която беше в късния след обед, за да можем да обхванем целия часови диапазон.
цяло температурата на водата е висока на Хавайските острови, около 25 градуса по Целзий, която е така доста комфортна за плуване. Солеността на морската вода обаче е много по-висока, отколкото в Черно море, което след сравнително кратък престой във водата създава дискомфорт в устната кухина. Настъпи и дългоочаквания ден на моя опит за преплуване на протока Молокай. Кацнахме на остров Молокай, едно малко място в средата на Тихия океан, и веднага се отправих към стартовата точка на плувния маратон. Едно от най-мотивиращите неща за мен беше снимката, която моята половинка Надежда ми изпрати на двумесечния ни син Борис. На нея той беше облечен с специално боди, на което пишеше: "Тати, ти си моят герой, обичам те." Имах нужда да прекарам няколко минути сам, да я погледам, да си помисля за него. Исках да запечатам този образ в съзнанието си, защото знаех, че именно това ще бъде нещото, което ще ме крепи в безкрайната нощ и в най-трудните моменти на моето плуване. Надявам се един ден и той да се гордее с моите постижения, така както мисля, че всеки един българин би трябвало да бъде горд с тях. Цанко, дойдохме до Молокай, острова. От тук с плуване до Оаху. Има ли някакви притеснения? Нещо, което да те тормози? Да ти кажа честно, притеснявам основно нощното плуване. Очертават се повече от 12 часа да плувам през нощта. Повече от 12 часа. И другото, което ме притеснява, е малко или много акулите. Това е плуване през нощта. Знам, че в средата на разстоянието между двата острова там са най-много. Затова взехме и тая гривна. Да. Инвестирахме $130, за да я купим, но надявам се да свърши работа и да нямам никакви близки срещи. Важното е да не го мислиш, да не ти е съзнанието. Нищо няма да се случи. Това е плуване, което го правят много хора. Десетки са минали и тази година, и миналите години. Няма да има никакъв проблем. Подготвен си, перфектно. Условията в океана са такива, каквито ще се случат на момента. Никой не може да ги прогнозира. Важното е да мислиш позитивно, да мислиш за семейството. Страшно много хора те подкрепят, страшно много хора те обичат и заради тях трябва да дадеш всичко от себе си и да излезеш на сушата в Оаху. Аз съм сигурен, че ти ще го направиш и ще запишеш пореден успех в твоята кариера. Убеден съм, че всичко ще бъде наред и не го мисли за акули и за други морски обитатели. Всичко ще бъде наред. Дай Боже, ще направя всичко, каквото зависи от мен. Това е най-важното. Другото е в ръцете на Господ. В 17:30 часа местно време, Кепухи Бич, остров Молокай. Броени минути до старта на плувния маратон. Тялото ми беше обилно намазано с вазелин от Ники Илиев, за да може кожата ми да бъде предпазена за по-дълго време от агресивното въздействие на солената океанска вода. Стартът беше даден в 17 часа и 39 минути. Трябваше да преодолея огромни вълни, достигащи на височина до 4 метра, които се изправяха пред мен като стена, за да мога да вляза в океана и по най-бързия начин да се приближа до водещата лодка. Не съм променил своята стратегия по време на самото плуване. През първия час след старта не приемам нищо, по време на цялото плуване не се храня и на всеки 30 минути приемам специална напитка,
която съдържа въглехидрати, витамини, микроелементи и минерали. В началото започнах да плувам бавно и равномерно, като ми трябваха около 30 минути, за да оцеля най-доброто ми темпо на плуване. Още със самото ми влизане във водата започнах да поддържам бързо темпо на плуване през първия час след старта, за да мога да преодолея силните вълни и теченията, които се наблюдават около остров Молокай. Малко по-късно се спусна и нощта, слънцето залезе, близо половин час след старта и започнах да плувам при абсолютно пълна тъмнина. Дълги часове наред плувах в непрогледна тъмнина. Отне ни доста време, докато с капитана на лодката се стиковаме помежду си, като имаше моменти, в които той се отдалечаваше от мен на 15 до 20 метра. Големите вълни в открития океан правиха така, че аз заставам между мен и лодката, вълната се надига и аз губя всякакъв визуален контакт. Условията през нощта бяха много трудни, океана беше бурен, имаше силни ветрове, големи вълни, на няколко пъти валя и дъжд. Вълните ме заливаха от всички посоки, като най-често те идваха от моята дясна страна. Толкова са силни и толкова големи, че се усещат все едно, че животно ме бута с муцуната си. Вълните ме заливаха от всички посоки, но може би най-трудно за мен в този период беше в средната част на дистанцията. Знам, че по средата между двата острова, Молокай и Оаху, е именно мястото, където има най-голяма концентрация на акули. На Хавайските острови живеят всички 9 вида основни акули, като част от тях е тигровата акула, голямата бяла акула и куки къти шарк. За тази цел ползвах гривна за защита от акули, която действа на принципа на електромагнитното лъчение и отблъсква хищниците в диаметър от 3 метра. На няколко пъти бях ужилен от медуза, като това е едно изключително болезнено и неприятно усещане. През нощта аз не можех да ги видя, но те са с много дълги пипала, които се усещат като въже, което се допира до тялото, причиняват много силна и пареща болка в продължение на около 10 минути, но през това време стисках зъби и си казвах, че трябва да продължа на всяка цена, да не спирам и да не се отказвам. Дори и сега, когато разказвам тези кадри отново пред камерата, се връщам към това, което преживях и си давам сметка през какъв ад и през какъв ужас преминах през тези 12 часа на нощно плуване. Чаках с нетърпение да дойде изгревът на слънцето от изток. Започна да се прояснява и попитах колко е часа, за да мога да си направя сметка от колко време съм във водата и колко време ми остава до финала. Беше 6 часа и 35 минути сутринта. Близо 13 часа непрекъснато плуване и до финала ми оставаха 6 км. Вече бях изморен, но въпреки това усещах силния насрещен вятър, теченията и вълните срещу мен и усещах колко ми е трудно да се придвижвам напред, въпреки големите усилия, които полагам. Оставаха 6 км и вече ясно виждах очертанията на остров Оаху. Имаше 3 опции за финал на плувния маратон, като теченията ми насочиха към най-лошото и неподходящо място за излизане – China Walls. Мястото няма плаж, а представлява скали, по които аз трябва да се изкача, да отида на сухо място, за да се спре състезателното време. Наближавайки, чувах виковете на хората, които ме насочваха към най-подходящото място, където мога да изляза. При първия ми опит за излизане, първоначално успях да се захвана за скалите и да изляза до някъде, но последвалата много силна вълна отново ме събори и ме върна обратно в океана, като ударих гърба и ръката си. Въпреки силната болка, трябваше да направя втори опит да се изкача на скалата, за да бъде даден финал на моето плуване.
little slippery though, yeah? Right there. Let's get some flowers on you for this picture. Congratulations, good man. Good job, man. Thank you very much for the support. Изобщо не усетих, че имам кръв по тялото, но това нямаше никакво значение в този момент. Важното беше, че финиширах и бях посрещнат от хора, които истински се радваха на този успех. 16 часа и 23 минути, като 13 часа от тях плувах през тъмната част на денонощието, за да завърша успешно протока Молокай. Добре, къде беше най-тежко? Началото, средата, края? Ами, още от началото имаше много лоши условия. Много бурно. Морето е много бурно. И през нощта имаше нещо като буря с големи вълни. А тук около 6 км около острова има някаква зона с нещо като течение и тия 6 км ги преодолях за около по 1 км в час. За около 6 часа. Просто не върви плуването, не вървиш напред. Полагам усилия, обаче има някаква зона около острова, която е много трудна. В тъмната част имаше ли видимост? В тъмната част абсолютно никаква видимост. Абсолютно никаква видимост. Трудно беше и с лодката, докато се настроим, понеже се отдалечаваше от мен с 15 на 20 метра и с очилата ми беше много трудно да ги виждам. Като цяло условията бяха много сурови. He's excellent swimmer, very good, but his speed was very steady throughout the whole 32 miles of channel. Very good, and probably by far one of the easiest swimmers to escort and guide. He never complained. He was very good. Take his feeding, boom, and he's gone. Виж, Наде, тук каква снимка изпрати на детето. Да. Малкият Борис. Тати, ти си моят герой, обичам те. Със специално боди за успеха. Да, аз се видях преди плуването и тя ме мотивираше през цялото време. Sanko's swimming was very, very difficult. The conditions was rough. Windy, big seas, big swells. Swells were maybe 7 to 5 feet. The most difficult part for his swim would have been at about 20 kilometers in. When we got close to the island, there was a lot of current. The wind got stronger, the waves got bigger, and it was difficult for him. We were supposed to go into Sandy Beach, but because the current kept pushing him over westward, we had to find the best available option for him to come out, and that's why we came out of China Wall. It wasn't an easy crossing. It was challenging, but you never know what to expect out here. It was strong. I mean, we saw it was strong. It was a solid, solid finish, solid crossing, given the conditions. The conditions play a huge role, so despite the conditions, I think it was a really solid swim. I know they had a little problems in the beginning getting off the beach because unfortunately there's no docks where that is and you have to swim out to the boat, which is, I know, it's horrible. But you did it and it became successful, so very good. Congratulate you on an incredible swim across the Molokai Channel. Very difficult, but you did it.
And I'm proud to give you this certificate. Thank you very much. Първата ни спирка по пътя към Хонолулу беше Чикаго. Както каза и Цанко, града с най-много българи, а и това е известен факт на всички. Те ни поканиха няколко месеца преди да отпътуваме, свързаха се с нас, поканиха ни българите в Чикаго. И искам да използвам случая да благодаря лично от сърце за подкрепата, за съдействието на Боби Кирилов, на Георги Бушнаков и на Ники Василев от Чикаго БГ, защото тримата, както и ръководството на нашия културен дом в Чикаго, на ръководството на училището Малката България, изкарахме едни страхотни 6 дни. И разбира се, накрая искам да благодаря и на един наш сънародник, който от първия ден тук на Хонолулу се включи в нашия екип. Това е Митко. Мите, благодаря ти за всичко. Митко живее тук от над 20 години на Хавай и наистина през последните 15 дни, от сутрин до вечер, той беше част от нашия екип, за което сърдечно му благодаря. И този успех на Цанко е и твой успех, да знаеш. Чувството след финала и успешното плуване е неописуемо и трудно мога да го опиша с думи. Болката ще отмине и раните ще заздравеят, но този успех ще остане завинаги. Това плуване вече е част от спортната история на България. След успехът ми в протока Молокай, искам да благодаря на всички институции и фирми, които застанаха зад мен и ме подкрепиха, за да мога да постигна това постижение. Без вас нямаше да се справя. Община Бургас и всички хора от родния ми град. Община Царево за предоставените ми отлични условия за подготовка. На Фондация Спорт в България и специално на госпожа Роси Маки за подкрепата към мен от първия ден и към всяко едно мое участие в открити води. Пиви Консулт. Еталон за професионализъм, на които разчитам винаги и за всичко. Верига ресторанти Мейсънс Премиум. Уникална кухня и обслужване в София и в Бургас. Аспазия. Лидер в производството на безалкохолни напитки повече от 30 години. Фабрика за захарни изделия Победа, град Бургас и моите любими бомбони Черноморец. Oh Yes. Лидерът в предлагането на цялостни мобилни решения за всякакви събития. Изоспорт. Любимите ми енергийни напитки, които са с мен навсякъде. Optix, град Панагюрище. Глобален лидер в производството на мобилни системи за наблюдение и сигурност.